вече с разбити мечти, тя не иска вече сълзи. Събрахме се с Коце, всъщност всичко стана съвсем спонтанно. Като тоната бяхме в някаква обща компания и заговорихме се кой, какво, на къде, кога ще да пуска песни и оттам дойде цялостната идея за нашия общ проект. Ами с мен някакси се случиха нещата. Той е бил приотско, чул една песен, която до голяма степен аз съм в основата на мелодията и той е младо газе много, готино, много хубаво пеещо. И така, мисля, че ще получи доста добре нещата и все пак съм много скромен, не знам какво да кажа, бати. Мацка ме е предсаквала, не ме е предсаквала за Свети Валентин. Даже по този случай аз имам написана песен, която се казва Зарязан. Аз съм супер влюбен в това момиче и изведнъж, нали, гръм от ясно небе, тя решава да ме зареже. Аз тогава много страдах наистина, но в крайна сметка такъв е живота. Благодаря на Господ, благодаря на съдбата. Винаги съм бил толкова щастлив и толкова влюбен и винаги покрай мен нещата са, но съм успял да влизам в ролята на хората, които са нещастни и затова съм изпълнял толкова тъжни песни. Винаги са ме питали, вика ти какво толкова тежко си изживява и черна роза, и несподелена любов, и обади ми се, и толкова болка, толкова страдание, толкова въздействие, нали? Просто съм добър артист и успявам да влезе в ролята. И така, но песента се казва Майната ти Свети Валентин, нали? Моето искрено пожелание за всички тези, които празнуват Свети Валентин, е наистина да се обичат и да се подкрепят в абсолютно всичко, което правят заедно. А които празнуват Трифон Зарезан, и живейте го също. И обичайте празникът. Oh,